И почнах днес ще играем на Rocket League. Ако играта ви харесва, оставете един лайк. Абонирайте се, коментирайте и така нататък. Сейф. Гол, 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 гол. Аре, първи гол. Това беше градичка. Чакай, това беше градичка. Сега. Провалих се. Провалих се тежко. Не, твърдо лово. Как бе, нали затарах пред него, бе? Ко стара, бе? Ко стана, бе, бате? Разгеле. Обаче как ръмзи тая? За какво ми се извиняваш? Брате, сори, ама за какво ми се извиняваш? Гол! Гол! Хет-трик ми даде. 3-3. Само не разбрах, братлето, за какво ми се извини, но окей. В смисъл, да. То играта е, нали, да се вкарват голове, но да. Сега тук фалове много не би трябвало да могат да станат. Аз съм пълен нуб. Аз съм пълен... Оу! Колега, пропусна малко топката. Или пропусна, или... Не, вие, по-скоро я пропусна. Защото да не видиш така голяма топка. Спрем си... каква хубава градичка! 5-5! Окей, опонента ми е добър! Това беше добро. Опонента ми е добър, поне искам добри опоненти. Защото имам някакво напрежение, докато примерно играе гоч срещу някакъв новак. Примерно и малко се губи това, защото ти искаш да има някакво напрежение и двамата да вкарвате. И едновременно да има игра, да не е някаква просто е така. В смисъл, то е ясно, че ще гол да се бие новака. Браво. Браво, много добър колегата обаче. Признам го. Гол. Моля да остави гол. Няма да има гол. Гъга. Явно можем да купим по-скъпа кола все пак. Не.
Гол! Макар и да беше малка асистенция от синия отбор, пак е гол! Може да пазя жест, надолу. Гол! Браво на моя! Хет-трик за мене. Отидех си. Аз па намерих начини да ги залъгвам медните. Ай, вдигни се, бе! Гол! Градичко. Уи! Отидех си без топката. Аз съм скапан нуп. Моя, пази се. Гол! Гати гола. С моя направихме добра комбинация, ако я бях ударил правилно. Уи! Аз си завирах. Браво, бе, моя! Ние бихме. А може и да правим опенинг на паса, ако искате. О, толкова сайкнах яко. Гол! Няма гол. Айде, моя! Добре. Добре, че беше града, защото се е едно по-зле. Как града, бе? Бе, моя! Добър свой! Ай! Това беше много добро. Това ще да е много добро. Те са много добри. Те са много добри. Аз съм скапан нуп. Те на врата обаче са доста добри. Как бе? Гол? Няма гол за нас. Ние само до сега сме вкарали, значи няма никога да вкараме. Или по-скоро, ако вкараме, да, няма да биеме. Със сигурност няма да биеме.
да, аз му нищо. Няма смисъл да играем на Себори. Аз имам право да качвам видеа преди, след 15 минути, просто няма как да качвам. Така че ако играят, това ще бъде добре. Гол! Гол! Това беше добър гол, това беше добър гол. Обаче, той има доста добри гуми. Ако питате мен, на мен ми харесват. Гол, гол. Май ще приключим по-рано от 15 май. Обаче, чувате ли колата как набира? Като на едно место. Заслушайте се сега. О, аз не градичка му удари. О, това беше добро, тук го признам. Това беше добро. Но проблем ли? Опа, сори. Аз съм скапан нуб. Да. Сейфа ми е много зле. Нещо ми се струва, че си май друг плеер. Ама не. Доколко играхме? Да. Ами това има минутка, така че не е някакъв голям. What the hell? Какво става? Това обаче как набира? Градичка се. Това вече ще е гол. О, тук може и да ме бие, това е много добър. Гледайте какво става. Няма ще ме бие. Гол. Знаете ли кой ще стъпа тук? Може би ще прежи някаква част. Или пък ще искам това правото. Да си качвам видеа, които са повече от 15 минути. Аз вкарах автогол, нали? Но проблем. Абе, уж всичко беше изчислено, па нищо не е. Явно 3 игри, 3 или 4 май са вече, са много игристи. Той вече ме е бил. О, това беше добро. Това беше малко зло, но... Сега кой да пука? Да. Значи всичко е на калкулатор. Окей. Ще спром да съкрата няколко секунди между игрите. Нали така да... Край. Няма колега, бе. Остай. Хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още на играта, абонирайте се, лайквайте. И това от мен. Чао.